какъв човек си. Караш ме да мисля непрестанно секси. Нереален ли си ти, какъв човек си? Караш ме да мисля непрестанно секси. Кожата ти с ногти искам да раздирам, устните ти да целувам без да спирам. Искай ме, искай ме, искай ме, не спирай. Искай ме, тялото ми жадно ти